извинявам се. Ринг свободен. Дай, Цоне, ти си! Първи рунд. Спокойно, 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 бе. Спокойно, хаби силове. Кой са? Спокойно! Давай, бий, Цоне! Браво, Цоно! Цоно, по-високо от него. Ударей! Спокойно! Браво! Не са криви, не са... Бой, бе, Цоне, сби се, бе, Цоне. Сби се малко, бе. Спокойно, Цоно! Чакай. Давай. Бой. Аре, Цоне, сби се малко, бе. Ай, влез му малко. Не са криви! Давай, Цоне, давай малко удари. Давай, бой, Цоне. Спокойно, Цоно! Браво, добре справяш. Давай, бой, бягай. Браво, Цоно! Дай! Напреди. Бягай оттам, бягай. Върти се. Бягай от тъгъла. Удар! Движи се, бе. Давай, бой. Аре, бе. Бягай, бе. Движи се. Малко удари вкарвай. Засили се малко, сби се. Давай, Цоне, ти си. Бягай. Дай! Спокойно, Цоно! Спокойно е! Засили се малко, Цоне. Давай, бе. Долу в труба! Браво! Давай, бой, бе. Не го оставай, бе. Давай, бой, бе. Удари малко, давай. Давай, бе. Гледай го, Цоне, следи го, бе. Бягай от това, бягай! Бягай! Ай, сега притиси го, давай. Спокойно, Цоно! Спокойно! Притиси го, бе, бягай от това, бягай. Зачил! Давай, удари го сега. Не го оставя да те натисне! Почивай. Судя. Ринг свободен. Давай, Цоне, ти си напреди. Давай. Сби се малко, бе. Ай, покажи му, Цоне, давай. Браво, Цоно! Давай, напади хубаво. Дигни гарда. Кой? Синото. Да. Давай, Цоне, движи се. Удари. Не му фърляй. Сби се малко. Отблизо. Давай, запукай го, Цоне. Давай, запукай го. Цоно, отвърни му е! Сби се, бе, не стои въгъла, бе, бягай, бе. Бягай. Отвърни му! Отвръщай, бе. Отвръщай, бе. Аре, Цоно, надъхай се сега, бе! Ай, засли се малко сега, давай. Не го оставят да би, бе, натисни го, бе. Долу в черния дроп, бе! Изкарам въздуха, да няма силове! Видите. Аре, Цоня, малко са тук. Бягай. Ай, биса малко, Цоня. Спокойно е, Цоньо.
изкараме много по въздуха, бе. Где сляв, Соня? Дъргата как сваля ръцете, бе. Ай, бе! Дъргата изведнъж, бе. Не го стай да се фука, бе. Да се фука, бе. Да се фука. Дигни гарда, дигни гарда. Дигни гарда, Соня. Дигай. Победител с технический нокаут Петър Йорданов, Русе. Рефер Веселин Димитров, международен